Volkswagen Touran 1.6 дизел. Проблем с първи цилиндър, дюзата на първи цилиндър не работи. И диагностиката го показва също. Наложи да свалим дюзата. Хората поискаха също да свалим и останалите да ги пратим на преглед. Сега, понеже бързахме да ги свалим, трябваше да ги пуснем и вече сме ги свалили, но най-общо казано. Отваряме капака, да почнем с лесната. Развиваме всички тръби, които са, тук сме ги събрали в една кутийка и сме ги наредили. Развиваме всички тръби, махаме болтовете, тези болтове на захватите. Реално 2 по 2 дюзите се държат с ето тези захвати, алуминиеви. Така, когато развием всичко, с една отверка или някаква по-дълга щанга, както седи дюзата ето тук, вкарваме така на този болт за опора и между дюзата и самия захват полека започваме с напа нагоре да натискаме. 3 от дюзите, първи, втори и четвърти излязоха, но трети беше много спекал, ето тук седеше и се наложи да вземем ето този инструмент. До сега съм се справил без него, но в крайна сметка трябваше да го купим. Това е за вадене на дюзи. Тези дюзи бяха с ето този номер. Тук пише 42, нямам представа как им вървят номерациите, но развива се отгоре дюзата, голямата гайка, вади се буксата с електрониката и се навива на нейно място ето тази приставка. Навиваме я в дюзата и отгоре се навива обратния чук. Тук. За тази цел обаче се наложи да разглобим малко повече. Тук седят чистачките с ето тази кора. Трябваше да я извадим, за да може самия чук да дойде така нагоре и да не ни пречат тези неща. Извадихме дюзата, полека беше така спекла, не излезе с толкова голямо усилие с чука, но все пак на ръка не можахме да я извадим и ги пращаме за ремонт. Така, имахме доста омасление тук по самия капак. Ето тези семерини трябва да се извадят и да се сменят. Ще огледаме капака за някакви усуквания, поражения, макар че ако има някакви нещо поддало, не мисля, че може да го разберем, но ще сменим тези семерини. Като свалим капака, то се вижда откъде, тук има няколко болчета. Тук леко бутваме настрани капака на гранаж, за да може да излезе реално този капак. Откачаме всичко около него. И така ще сменим семерините и гарнитурата на самия капак. И се надявам вече там тече да спре. Като дойдат дюзите, ги слагаме и палим да видим какво се получава. И сега, две от дифтунките на дюзите са останали долу. Вземем ето този инструмент, пъхаме надолу. Доста добър инструмент като цяло. Внимателно надолу. И сега с една ръка по принцип трябва да придържаме, но ще го пуснем надолу. Правим една-две леки навивки. И по принцип, ако е хванало здраво чука, трябва да чукнем, за да излезе, но да, по принцип, ако е спекло. Иначе, ето е дифтунгата.